От 1 август тази година очна болница премина под управлението на Медицински университет Варна с решение на Общинския съвет в града. Това безспорно ще повиши качеството на здравните грижи, ще доведе до подобряване на условията в болницата и ще обогати наличната медицинска техника с нова и високотехнологична апаратура. Всичко, което ще се промени, е само позитивно. Това е свързано с факта, че благодарение на управлението на Медицинския университет Варна, Медицинския университет ще има възможността да инвестира в нова апаратура и най-вече в нови технологии. Това винаги е било приоритет на Медицинския университет Варна, да залага на новото и на новата технология, да бъде винаги на върха на вълната. И естествено това ще се отрази позитивно върху офталмологията в региона и естествено в страната. Така че това, което нашите пациенти ще получат, е същата грижа, но вече с много по-добри възможности и с апаратура, която съвсем спокойно мога да кажа, че е на световно ниво. Промяната се оказа и ключов фактор за мотивиране на екипа от медицински специалисти и научна болница да остане и да работи в полза на българските пациенти и родното здравеопазване. Това, което за съжаление се случи в последните 10 години, беше, че персонала беше изключително демотивиран и хората успяха да се задържат и специалистите останаха в България благодарение на тяхната асоциация като асистенти и преподаватели в Медицинския университет Варна. За последните 3 месеца, още преди фактическото решение на Общински съвет, болницата изключително рязко промени своите показатели, промени се подхода, промениха се много от нещата, които са свързани с задкулисните елементи, свързани с лечението на един пациент. Имам предвид нещата, които са свързани с битови условия, нещата, които са свързани с инфраструктура, позволяваща максимално ефективно лечение на пациентите, и за това мога само да благодаря на моите колеги, защото болницата е екип и това, което аз винаги съм казвала, една болница можем да построим за година и половина, един такъв екип се изгражда за 20 години. В очна болница промените са вече осезателни и за екипа на лечебното заведение, и за пациентите. Преди броени дни в операционната заработи най-новия модел апаратура за хирургично лечение на катаракта. Това наистина е последната гордост на катедрата по очни болести и нашата болница. Представлява, да, най-съвременния апарат за хирургично лечение на катаракта или старческо перде, както е известно на жаргон сред нашите пациенти. Апаратът представлява абсолютно автоматизирана машина за така наречената факоемулсификация, т.е. разбиване с ултразвук на помътнялата леща, след което това ни позволява да поставим, да имплантираме изкуствената леща, с която пациентите вече имат перфектно зрение. Аз съм главният бенефициент по програма Фонд наука, заедно с няколко колеги, мои кандидатствахме по тази програма и за щастие, благодарение на Медицинския университет Варна, програмата ни успя и всъщност имахме пълна субсидия. Новият апарат е не само по-малко инвазивен и по-щадящ пациентите, но и подпомага обучителния процес на младите хирурзи. Мисли за много неща, за които преди не се налагаше ние да мислим със старата апаратура, както и на последно място, но не и по важност, постоперативното възстановяване на нашите пациенти е много по-кратко. Той е много по-неинвазивен, много по-щадящ по отношение на всички структури в окото и на практика това е пряко се отразява върху начина, по който се чувстват и зрителната функция на нашите пациенти. Хирурзите в очна болница вече могат да оперират по-голям обем от пациенти, но не за сметка на качеството на извършената работа. Самата факоемулсификация представлява едно енергетично разрушаване на лещата, а това енергетично разрушаване на лещата съответно е свързано с отделянето на енергия, която се поема от околните тъкани. Характерно за този апарат е, че благодарение на многократни експерименти и наблюдения на жива хирургия, този апарат е създаден така, че енергията е концентрирана само в точката на разрушение. Тоест не се унищожава нищо околно. Това е изключително позитивно по отношение на нашата работа. Защото до момента с старите генерации, това, което ние трябваше да правим, освен да се концентрираме върху елементите на хирургията, които разбира се са абсолютно важни, защото всеки елемент, върху който ние се концентрираме, е свързан с развитието на постоперативния период и бързото възстановяване на зрението. В момента
ние можем да елиминираме самия апарат, т.е. нашето внимание да бъде върху другите детайли, защото апарата наистина работи така, че увреждането на тъканите е абсолютно минимално. На следващия ден нашите пациенти виждат независимо колко твърда е била катарактата. Апаратът е изключително удобен за специалистите и по други причини. Изборът на програма се управлява не само чрез педал, но и с дистанционно от самата маса, а интерфейсът е изчистен и лесен за работа.